Бейко. Вакуумиране Леле, Юли кебапчета се само ми сега. покота ми е сериозно. Какво? Вакуум кебапче. Има андър. Underground. Underground. Андърграунд вика. Скрилекс ще ходи в андъра. Да. Юли, това не знам дали го знаеш, ма сега ще държи андъра. Държа и модерно също. Анаконда кой да... Виж, той сме си частни го хвана. Анаконда го държи Ицо Патев. Не, ито. Ицо си държи Анаконда той. Ито държи всички топа, дали това там една храна няма те. Имам и дет не са го направили. Не. Какво? Боже, виж какво правя? Да, гледам. Да. Трябва пръско. О, пъндър. Underground. Айде, ами жал строн. Деба. Айде, мокна оранжевия мокна. Мокни бе, човек. Мокни бе, бара. Никой не те иска, никой не си го мокни. Нямаш приятеля, мокни бе, човек. Бъри се мокни някъде, ще е по-добре без тебе, бе, човек. Айде. Айде, спи тя кобел, брат. Та кобел не говоря. Юлиан Велев от Таджикистан. Да. Всички са бе. Абе, ти ги избива. Какво си бих един, бе? Ти двама, бе. Да, бе, аз един не знам как го убих. Тръгнах да дефюзвам бобата, като не се платна. Добре, бе, брат, ти си тези отцет си даваш мокни, бе, човек. Тъй бъв, лудия. Слушай. Брато, стига, бе. Убий ги на тона. Yes, мина бит. F1 toilet, please, I can't hold it. F1. Украина, бум. Путин, Au, ai, Мокни, бе. Разконцентрирай, мокни, бе, човек, мокни. Никой не те иска, бе, човек. Никой, бе, дори кучето ти не те харесва, бе, брат. Селските котки не те искат да познават, мокни, бе, човек. Ние си говорим с тебе. Сарди сам ти мокни. Бум, your country. Бум. Stupid boys. Bum. Very stupid boys. Bum. Your mama is stupid? Yeah, your mama is Yeah. stupid. Very good. Very Ah. stupid. Your mama is very stupid. Pumpkin. Big pumpkin.